Днес отново ще бъде слънчево и горещо. Жълт код за особено горещо време е обявен в цялата страна. Максималните температури ще са между 34 и 39 градуса, в София около 34. В следобедните часове над планинските райони в Западна България ще има временни увеличения на облачността. Ще духа слаб вятър от изток и югоизток. Атмосферното налягане слабо ще се понижи, но ще остане малко по-високо от средното за месеца.